Добре, нека се потопим в един много интересен, макар и малко скрит проблем. Един такъв бъг, който всъщност засяга почти всичко, което правим онлайн. От това да си резервираме билет, докато пазаруваме. На всеки се е случвало, нали? Опитвате се да грабнете последният билет, системата казва, че е наличен и грешка. Точно това разочарование често е симптом на един доста по-дълбък технически проблем, който наричаме състезание на условията или race condition. И така, ето как ще го разнищим днес. Първо ще видим какво точно представлява това състезание на условията. След това ще се гмърнем в класическия пример с двойната резервация. И накрая ще разгледаме и няколко решения, от така наречените изключващи заключвания до елегантния подход с ограничения в самата база данни. Добре, нека да видим какво всъщност се случва под капака на системата. Всъщност всичко се свежда до един критичен, мъничък промеждутък от време. Представете си го така. Системата поглежда и казва: да, мястото е свободно. Обаче, преди да успее реално да го резервира, някой друг процес се вмъква и го взима. Точно тази празнина, тази разлика във времето между проверката и действителната употреба, ето там е коренът на целия проблем. Добре, стига с теорията. Хайде да видим как този абстрактен проблем се превръща в съвсем реален провал. Ще използваме най-класическия пример – онлайн резервацията. И така, вижте какво става. Потребител А иска място 15. Системата проверява и казва: свободно е. Почти в същата милисекунда потребител Б иска същото място. И неговата система му казва: да, свободно е. След това, бум, заявката на потребител Б приключва първа и маркира мястото като заето. Но заявката на потребител А не знае за това. Тя все още си мисли, че мястото е свободно и също го маркира като заето. И крайният резултат? Двама души са платили за едно и също място, а системата е в пълен хаос. И това не се отнася само за резервации. Абсолютно същият пропуск в логиката може да се използва, за да се хакне система за онлайн пазаруване. Например, да се използва код за отстъпка, който е предназначен за еднократна употреба, отново и отново и отново. Да кажем, че някой си е харесал това доста скъпо яке. И сега, ако се изпратят десетки заявки едновременно, за да се приложи един и същ купон за 20% отстъпка, системата може да се обърка. Преди да успее да регистрира, че купонът вече е използван, тя го прилага още веднъж и още веднъж, докато цената падне до смешна сума. И ако нападателят има дори малък ваучер или кредит в магазина, на практика може да си вземе якето почти безплатно. Добре, проблема е ясен. Как го решаваме? Първият и може би най-интуитивен подход е просто да накараме заявките да се наредят на опашка, да не се пререждат. Това става с нещо наречено изключващо заключване. С една проста команда като Select for Update ние казваме на базата данни следното: намери ми този ред, но го заключи. Не давай на никой друг да го пипа, докато аз не си свърша работата с него. И сега вижте как това променя играта. Заявката на потребител А пристига и заключва ред 15. Веднага след това идва заявката на потребител Б, но базата данни й казва: чакай, този ред е заключен. Така, потребител Б е принуден да чака. Междувременно потребител А спокойно си резервира мястото и освобождава ключалката. Едва тогава заявката на потребител Б може да продължи, но вече е твърде късно. Тя поглежда и вижда правилната информация. Мястото е заето. Проблемът е решен. Това звучи супер, нали? И работи перфектно, докато имаме едно единствено приложение, което работи на един сървър. Но какво става в модерния свят, където приложенията са разпределени на десетки или стотици сървъри? Ами тогава се появява голям проблем. Ако заключването е само в паметта на сървър 1, то сървър 2 изобщо не знае за него. Все едно да имаш охрана само на предния вход на един огромен клуб, докато задния е широко отворен. В разпределените системи такова локално заключване е напълно безполезно. Затова ни трябва нещо по-умно – разпределено заключване, което всички сървъри могат да виждат. Предизвикателството е огромно. Как да накараме всички тези сървъри да се координират? Решението е да се използва един централен споделен ресурс, който да управлява заключванията. Това може да бъде самата база данни, чрез функции като Advisory Logs в Postgres или пък специализиран инструмент като Redis. Идеята е един източник на истината за това кой какво е заключил. И докато тези разпределени заключвания са мощни инструменти, често има едно още по-просто, по-стабилно и по-елегантно решение, което е било пред очите ни през цялото време. А именно,
Просто да оставим базата данни да си свърши работата. Вместо да заключваме редове и да караме процесите да чакат, можем просто да кажем на базата данни едно единствено правило. Тази колона или тази комбинация от колони трябва да бъде абсолютно уникална. Това става с създаването на така наречения Unique Index. И от този момент нататък базата данни се превръща в най-строгия съдия. Ако някой се опита да вмъкне дубликат, тя просто ще каже «не» и ще върне грешка. Толкова е просто. И този цитат от Милан Йованович го казва перфектно. Уникалността не е някакво бизнес правило, което може да се променя. Това е фундаментална характеристика на данните, която винаги, ама винаги искаме да е гарантирана. В крайна сметка, всичко се свежда до избора на правилния инструмент за конкретната задача. Заключването на ниво ред е супер, когато трябва първо да прочетеш нещо и после да го промениш. Разпределените заключвания са мощни, но сложни и са за големи координирани системи. Но когато става въпрос за нещо толкова фундаментално, като уникалност, например имейл, потребителско име или нашата резервация, най-простото, бързо и надежно решение често е именно ограничението в базата данни. И така, това ни остава с един финален въпрос, над който да се замислим. Къде още в нашия дигитален свят се случват тези тихи, невидими състезания? И каква всъщност е цената, която плащаме, когато нещата се объркат, дори и да не го разбираме веднага?